Здравейте! Като ми се обадиха и ми казаха, че трябва да говоря на теб, и веднага казах на асистентката ми да откаже, защото знам, че е 18 минути формата, аз обикновено говоря по 2 часа. Нямам никаква идея как ще се справя сега, защото 18 минути е крайно достатъчно време, за да кажеш всички неща, които искаш да казваш. Аз обичам да говоря много и винаги имам какво да кажа. В смисъл, по някой път само аз си ги разбирам нещата, които говоря, но се опитвам все пак да вкарам по нещичко от опита, който натрупах с годините в главите на хората, защото смятам, че това помага. Много говоря пред студенти, много говоря пред млади хора, защото смятам, че на един-двама нещо да им влезе в главата, да намерят пътя, значи съм свършил някаква работа. Много е ценно, това е много важно. Слушам всички лектори до тук, с някои съм съгласен на 100%, с други на 70%, с други на 90%. Митко, 90% от това, което каза, е точно така. Има едни 10, в които се съмнявам, но това е спорна маса, който може да се проведе, не е тук за пред аудиторията. Едно от нещата, в които, между другото, ще отворя тая тема, е това, че много е хубаво да успееш да накараш хората да повярват себе си, да намерят целите си, да вървят напред. Въпросът е, че голяма част от хората смятат, че тази цел са парите. И оттам тръгва най-голямата грешка. За мен. Най-ценното нещо, което трябва да намериш, е това, което ще правиш щастлив, защото ще го правиш целия си живот. И ако то ти носи и пари, значи ти си ударил джакпот. Защото да работиш работа, която не харесваш, няма по-голяма трагедия от това. Всяка сутрин ще ставаш и всяки вечер ще се прибираш с мисълта, че работиш нещо, което не харесваш. И това е за цял живот. Затова първата ми работа, която правя, когато говоря с студенти, е да им кажа, че моментално трябва да сменят и училището, и университета, ако са там заради мама и татко. Не можем да правим такива неща. Живота ни е само един, минава супер бързо. Аз вече съм на 55, в главата си съм на 18 и продължавам да действам като 18 годишен. Но наистина всичко минава много бързо и поради тази причина това, което каза, ми хареса. Трябва да не се спира, трябва да се опитва. Непрекъснато. Грешките нямат никакво значение, фалитите нямат никакво значение. Има значение само да вървиш напред и да опитваш, докато най-накрая си удовлетворен, защото ще живееш с тия всичките неща цял живот. Шоу-бизнес. Сигурно сте чували много пъти, че в България казват, нашия не е много шоу-бизнес, това е псевдо-шоу-бизнес, това не е вярно. Това е абсолютна измислица. Това обикновено го казват хора, които не са много успешни в шоу-бизнеса, и затова, както повечето от нас, намират оправдания в това, защо те не са успели, като казват ми, то в България шоу бизнес няма. Това абсолютно е така, без да ви казвам имена. Мога да изреда в момента сигурно 40-50 певци в тая държава, които печелят милиони на година. Така че ако това не е шоу бизнес, аз не знам какво е. Да, той не може да се сравнява с американския шоу бизнес, но това е шоу бизнес и той прави пари. Има обаче един голям проблем и това беше темата, за която исках да говоря днеска. Той голям проблем е, че в България няма създадена звездна система. В Америка, в голяма част от западните държави има изградена звездна система, която прави така, че шоу-бизнеса да съществува, прави така, че звездите да стават наистина звезди, защото от тая работа печават всички. В България такова нещо не само, че не му е хрумнуло някой да създаде, но дори ако му хрумне, то няма да бъде създадено, защото знаете от личния си опит, че българите сме индивидуалисти. Ние трудно работиме заедно. Много трудно. Това ни е голям проблем. Той е генетичен проблем, той е наследствен проблем, той е какъвто искате проблем, но имаме този проблем. И трябва да сме честни да си го признаваме. За да изградиш една система, която да работи звездна, трябва ужасно много хора да се обединят и да работят за нея. Като ви казвам, ужасно много хора, това са ужасно много хора и организации. Телевизиите, радията, журналистите, медиите, интернет. Всичко това трябва да работи за звездите, ако искаме да направим такава система. Няма я тая система и ние това не можем да го направим, няма какво да се лъжим. Това е изградено, когато шоу-бизнесът се е зараждал, е изградено в Щатите и то функционира безотказно. Затова има и Холивуд, има и всичко това, което се случва там.
Сигурно никой от вас не си е задавал въпроса, защото предполагам, че никой от вас не се занимава с това или повечето от вас, защо няма къде отиде Златния къде отиде Мелодия на годината? Защо няма телевизионни награди? Има предавания, всички ги гледат. Защо няма една голяма церемония, на която ние да са направили нещо в шоу бизнес? Еми ето за това, няма система. А знаете ли какво прави Златния Орфей? Той стимулира цялата индустрия. Какво прави Мелодия на годината? Правеше, стимулира цялата индустрия. Не е важно кой ще спечели Златния Орфей. Важно е, че десетки текстописци, аранжори, хора, които са в тази индустрия, започват да работят. Защото това е едно състезание. И тогава целият този стимул започва да вади едно огромно количество, от което започва да излиза огромно качество. Не огромно, но някакво качество. В момента ние се опитваме от четирите неща, които се появяват на пазара, ни се иска и четирите да са хубави. То не става. Трябва да се появят 400 неща на пазара, за да може да извадиме три качествени. Защото ако се замислите, и в Холивуд е така. Те бълват годишно 1000 филми, ама от тия 1000 филми 3 стават. Са добри. Един е шедьовър, 4 стават блокбастери. Всичко останало отива по платформи, по някой гледа нещо вкъщи. Това се случва, когато има изградена система. Знаете ли, за да се върна на системата, ще ви кажа, в Италия, в Италия има сигурно, да не ви излъжам, а може би 15-20 списания папарашки. Ама те не са такива папарашки списания, каквито са, то ние дори такива нямаме, но те също са част от системата. Те са папарашки списания, хората си ги купуват, но те работят за звездите, те работят за звездната система тия списания. Това е част от системата. Сигурно знаете, или поне някой от вас, че преди много години, когато честят инцидентите с коли и много хора умират, защото нямат предпазни колани, индустрията в Америка взима едно решение, не сама естествено, с различни организации, с властта и във всеки филм всички започват да си слагат коланите. Всеки филм, който гледате, те обират банка, тичат с чувалите, сядат в колата, но първото, което правят е да си сложат коланите. И тогава тръгват. Което изглежда дори странно. Но всъщност ние свикнахме с това. Това в един момент започва да работи на подсъзнанието на хората. И ти гледаш филми, в които всички слагат коланите. Дори банките. И ти си слагаш колана. Това е умишлено. Това е част от системата. Всичко това се прави с някаква цел. Целта да има голяма индустрия, киноиндустрия, която да генерира милиарди, и за да може тя да съществува, някой е решил, че трябва да се изгради тази система. Преди много години. И тя е изградена. Опитах се преди 7-8 години да го направя, защото знам колко е необходимо и знам как това, до какъв бум ще доведе в нашия шоу-бизнес. Някои, които смятат, че такъв няма или е псевдо, тези, за които казвам, че грешат. Но този шоу-бизнес щеше да се превърне в нещо много по-голямо, ако бях успял. Казвам, ако бях. Тя не, че идеята е си отишла. Продължавам да се боря с това. Моята идея беше да направя българските телевизионни награди. Това беше преди 12 години, 13. И започнах да работя по въпроса, като моята идея беше да направя, понеже не знаете, в България, каквото и да се случи, всичко е отворено. Всичко е нагласено. Не знам дали знаете, ще ви издам една тайна, но в България, когато има награди, каквито и да са те, всеки трябва да получи по нещо, за да няма обидени. Значи това, като го чуя и ми се свива стомаха просто. Значи толкова е идиотска тая цялата система, че няма накъде. И винаги, който и да спечели едни други скачат, ще вика, това всичкото е нагласено. То ни е такъв менталитет. Ясно е. Аз като продуцент, знаете ли колко ми дреме в две капки вода, кои ще спечели? Ма въобще не ме интересува. За мен е важно шоуто да е добро. Кой ще спечели накрая, за мен няма никакво значение. Това го решава публиката, тя го гласува. Това се проверява. Който иска да разбере дали вота е верен,
МТЕЛ, Виваком, трите оператора, при които отидат СМС-ите, един журналист отива, проверява. Всичко е там. Ма, вие да сте прочели някъде в сайт или в вестник, някой да е проверил? Не. Всичко е нагласено. Това ни е начинът на мислене. Ние сме такива. Ние търсиме под вола теле. Поради тая причина, аз реших, че ще създам една академия под формата на... по примера на Американската филмова академия, в която ще членуват 220, така бях решил, 220 хора, които имат отношение към изкуството в България. Значими личности, които са допринесли нещо. Тия 220 човека ще гласуват абсолютно анонимно за номинираните и така няма как някой да бъде обвинен, че нещо е нагласено. Защото това са 220 човека. Айде, двама, трима, петима, ще се разбереш с тях нещо да манипулираш. С 220 не можеш да се разбереш. Направихме всичко, което трябва да направим. И ще ви кажа какъв е проблема. Ма коя телевизия ще го излъчва това? BTV казват, ма чакай сега. Нова ли ще го излъчва това? Нова казват, кой? BTV? А канала казват, не, не, това е национално нещо, това държавната телевизия трябва да го излъчва. Значи, опираме до... Аз в един момент осъзнавам, че проблема ще бъде отново в разделението. И събирам на една вечеря трите шефки на телевизията. Тогава бяха Вяра Анкова, беше шефка на БНТ, Светлана Василева беше станала шефка на Нова телевизия по това време и в BTV беше Вики Политова. Прекрасна вечеря си направихме. Уж се разбрахме. Те са приятелки, познават се добре. Но самата идея, че когато аз им предложих да им допадна, аз им казах, това е празник за телевизията. Трябва да се обедините за това. Излъчвайте го заедно, едновременно, по трите телевизии. Това е 2 часа шоу. На никой нищо няма да му стане. Ще стимулираме всички, които се занимават с нашия бизнес. Това са сценаристи, това са хора, които режисьори, дори общите работници в телевизията и на тях ще им направим някаква награда. Е така за фън. Не. Те не можаха да се разберат това да се излъчва по едно и също време, затова на тая вечер се взе решение да се излъчва на ротационен принцип. Тая година е БНТ, следващата година е Нова, следващата е BTV. И тогава вече викам, добре, и това е вариант. Само и само да го направим, окей, ще започваме така. И тогава Вяра Анкова каза, в категорията филмопроизводство ние тази година нямахме сесия. Ние нямахме нито един сериал. И какво? Ние в тази категория няма да участваме ли? Няма да стане. Дай да започнем от последващата година, когато ние ще имаме сесия. Аз викам, хора, ние чакахме 20 години. Ето сега седиме на тая да го решиме. Защо да чакаме още една? Ами айде ще го преглътнете това, че не сте имали сесия и няма да бъдете сред кандидатите за сериали. Те малко по-късно не направиха под прикритие и той имаше огромен успех. И ако го бяхме направили, те следващата година дори щяха и да спечелят с под прикритие. Но тогава на тази вечеря стана това. Отложихме го с една година. И след като го отложихме с една година, на следващата година, Вяра Анкова вече не беше шефка на канал 1. Вики Политова я смениха от BTV. Светлана Василева мисля, че стана шефка на Фокс в Москва. И приключи. Тия трите жени, с които аз си говорих, цяло вечер се разбирахме някакви неща, всички заминаха за някъде. Разказваме тая цялата история, за да защитат тезата си, че ние имаме голям проблем с това да бъдем обединени. Това, за което ви разказвам в момента, ето има един такъв идиот като мен, който е готов да поеме цялата отговорност, който е готов да поеме целия риск, за да направи едно такова шоу. Само защото вярвам, че има нужда от него, за цялата индустрия. И има едни хора, които не могат да се обединят около тази идея, за да може тя да се случи. Имаме нужда от е толкова малко да бъдем заедно, за да могат да ни се получават нещата. Значи цялото си време, свободно, което имам и хода да говоря пред аудитория, каквато сте вие в момента, се опитвам да направя точно това. Опитвам се да кажа, хора,
Наистина, ако сме заедно, може да направим чудеса. Чудеса. Но ние продължаваме да се съпротивляваме и да вървим срещу себе си. Срещу себе си. Защото това, което се случва 30-годишния ни преход, според мен също е част от цялата тази история. От това, че ние не можем да бъдем заедно. Видяхте снимките с политиците преди малко. Тие всичките трябва да бъдат избрани. Нали го знаеш това? Да. Защото ето сега си говорим за линейките. Това е пак част от тази история. В България имало 3 детски линейки. В цяла България хора. И този човек обикаля по институции да се моли за някакви пари, за да може в градовете, във Варна, в Пловдив, да има една линейка. По една. Ма те дори не искат среща да си направят с него. Ма тия хора трябва да бъдат убити с камъни. Ние не сме общество, което да може да се обедини и да излезе утре на улицата и да ги помете заради това. Това са децата ни. И те ти казват, нямам пари за линейка. Овце ли сме? Защо седиме вкъщи и си мълчиме? Защо не се изправиме, ако не за друго, за да защитиме живота на децата си? Ето, виждате ли за колко важни неща ние не можем да се обединиме? Не можем да бъдем заедно. А какво остава за телевизия, за някакъв си бизнес? Ма ние за децата си не можем да го направим. Иначе в Фейсбук сме много силни всички да пишеме. Страшни тези, мога да прочетеш и страшни неща. Но опре ли ножа до кокала, трябва ли да се действа, нас ни няма. Ние се покриваме. Звучи тъжно, звучи лошо, но е факт. Имах един приятел, който викаше, българите са малко като, вика, по време на турско, нали знаеш, вика, в кръчмата се събират и вика, вечер пият по една ракия и всичките стават хайдути. Вика, изгрява слънцето и всички са похрастите. И се скриват. За съжаление, явно ни е генетично. Не се обиждайте, аз обвинявам и себе си за много неща. Но от опит знам, че няма нещо, което да не може да бъде променено. Това ми хареса, което каза за 6 месеца. Не знаех, че срокът е толкова къс. Но наистина няма нещо, което да не може да бъде променено, поправено, отремонтирано, дори ако трябва да бъде сринато и построено от начало. Но просто имам чувство, че ние не искаме. И затова не искаме да имаме звездна система. Затова не искаме нещата да се случват по този начин, по който се случват навсякъде по света и се случват чудесно. Системата е в основата на всичко, на всеки успешен бизнес. Няма хаотичен бизнес. Никой не взима решение от днес за утре, освен политиците, в повечето случаи. Те закъпват положението обикновено. Сега тук някакви нещо се бунтуват за нещо, дай да им запушим устите там, такова да има мир и любов, че ще дойдат избори пак. Ама това е нашия живот. Нашия живот е това. И ние позволяваме непрекъсно някой да си играе с него. Мен това ме вбесява. Ще ви кажа, успокои се. Като навърших 50, бях много по-бесен. Много не можех да понасям нещата, които около мен и смятах, че могат да се променят. След 50 започнах да обръщам повече внимание на внуците си, на семейството си, на бизнеса си и да не се занимавам прекалено много с тия неща. Защото, колкото и отчаяващо да звучи, на моменти се чувствам, сигурно от годините, и от мъдростта, която се натрупва с тях, започвам да се чувствам безпомощен, защото не виждам подкрепата на хората. Политиците са ми ясни. Всички знаеме за какво става въпрос. На 10 политика сигурно има двама, които искат нещо да се промени в тази държава. Другите е ясно за какво са там. Но ако това го разбирам, не разбирам защо хората не искат тая промяна, не искат да живеят по-добре. И когато съм направил доста неща и виждам, че от другата страна рефлекса го няма, тогава си казвам, я си гледай внуците. Явно не искат. На тях има добре така. Това, че ти се тормозиш от някакви работи, явно хората си добре така. Няма никакво желание за никаква промяна. Съжалявам, звучи много кофти, обаче бизнеса ни, целият бизнес, който работиме, и вашия, и твоя, всичко това няма да го има и няма да съществува, ако няма добра среда. Ма тя средата я няма. И затова всеки, който прави бизнес в тази държава, трябва да получи златен медал. Че въобще прави нещо. Защото при една добра среда, в която държавата не ти пречи, а ти помага, най-добре дори да не ти помага. Да не ти пречи.
всичко ще бъде много по-добре. И сега, за да завърша малко по-оптимистично, защото нали, това са мисли, които мене ме тързаят непрекъснато, светлина в тунела има. Говоря пред много млади момчета и момичета, студенти. Въпросите, които задават, начинът по който си говорим с тях за много неща, виждам светлина в тунела, която много ме радва. И ако не сме ние тези, които ще обърнат палачинката, след нас идват едни хора, които ще обърнат и заслужава и си заслужава говоренето пред тях. Това да ги заразяваме с тези идеи за нашата свобода, защото всичко се крие в свободата и в страха ни да не я изгубиме, имагинерната свобода, която притежаваме, защото тя е фалшива. Ние си мислим, че сме свободни, но ние не сме. И когато осъзнаеме това, започва борбата за истинската свобода. И когато я имаме, тогава ще видите, че хоризонта е безкраен. Тогава, както винаги пример, аз ще се почувстваме като Нео от Матрицата, който в края на първа серия видя кода и разбра за какво става въпрос в този живот. Защото имам чувство, че всички ние не виждаме кода. И затова си мълчиме, затова сме наведени. В момента, в който видиш кода, ти се изяснява целият филм и ти става толкова лесно. Той там ги биеше агентите вече с една ръка. И това е метафора, но тя е много истинска. Защото в живота нещата започват да се получават, когато видиш кода. И аз, понеже част от кода съм го видял преди доста години, ще ви кажа, че ще е трудна битка. Но трябва да я водиме всеки ден. За да има награди телевизионни, за да има нещо като Златни Орфеи, за да има процъфтяващи бизнеси, семейни бизнеси, бизнеси с недвижими имоти и всичко това да се случва, да процъфтява и да живеем в една държава, която 6 милиона и нещо може да бъде перфектна. Перфектна. Ама това си зависи от нас. Това беше, тя малко политическа стана лекцията, обаче съжалявам.